А сега предстои един много интересен разговор в нашото студио. Действията и на политиците, но не само, имат своите последици. Следващия ни гост много добре знае това. Той е готвил за не един и двама политически лидери, но как се огажда на хората с власт, какво ядат власт имащите и има ли връзка между ръководенето на кухнята и ръководенето на държавата. Гост на предаването е шеф-готвачът Андре Токев. Здравей! Привет! Готвил ли си действително за политици, за на така високо ниво? Мисля, че да. Като почнем от американския президент до немския канцлер и в България, разбира се, на много политици, така че мисля, доста политици си хранил. Съм ги хранил. Има ли нещо общо във вкусовете им? Има ли някакъв стандарт, когато човек трябва да задоволи вкуса на първите мъже и жени в държавата? Много е различно, защото, примерно, американския президент, там е, разбира се, всичко е протоколно, всичко е организирано месеци преди това, охрани от всякъде и, разбира се, има човек, който преди това преглежда кухнята, преглежда храната, която ще излезе. Въобще всичко е... Всичко трябва да се знае. Да. Прекъсната за секунда, за да чуем Станислав Балабанов от Има. Благодаря ти да режеш врата с флекс. Това случвало ли ти се в твой ресторант? Обещахме на зрители да им кажем и печка дали са ти крали. Не, не. Техниката в ресторанти е доста тежка. В смисъл, една печка трябва поне 4-5 човека да я изнесат и трудно излиза от вратата, така че няма как да стане. Не си заслужава. Всичко това, разбира се, с усмивка, казваме само на нашите зрители, че към 10 часа избирателната активност е 6,7%. Данните са на тренд. Има достатъчно време да подобрим тази избирателна активност, така че нека хората да гласуват, но да продължим нашия разговор за това какво е да готвиш на президенти и на премиери. Спомена Ангела Меркел. Знам, че любимото ядене е домашна картофена супа. Това ли изготви, когато беше тя твой гост? Не, както казах, повечето се прави такива официални вечери по протокол. Избират се различни вариации на менюта. И смисъл, имах щастието в Германия, като я главен готвач на един от хотелите. В продължение няколко месеца беше избрал нашия хотел, където да идва да прави срещи с бизнеса и готвихме един път месечно, така че различно, съвсем различно. Не знам дали беше според нейния вкус, а просто протоколно правихме различни менюта, но имаше, някой път искаше да е по-немско ориентирано, някой път интернационално и така. Но нямаше изисквания, като тя не обича да яде чушки или задължително да изсипете вино, такива неща не. Пие ли се алкохол по тези срещи на високо ниво? Твоя опит какво казва? Различно. Вечер, когато е вечерните гала вечери, които са, има вода и вино. В Германия, разбира се, и бира. А пък, когато са обедни, почти повечето са на вода. Но имало и запитвания. Една чаша вино може ли, разбира се. Позволяват ли си политиците да прекаляват на срещи като тези? Виждал ли си пияни държавни лидери? Не. А ти гафове допускал ли си? Защото представям си каква е отговорността да знаеш, че твоята храна ще ядат едни от най-големите имена по света, не само в... Не. Чекира се по 1000 пъти само всичко да е перфектно и нали, някой път има... Те се забавят, ти пък си сложил нещо, което изисква нали, определено време и трябва да се сервира в момента. Трябва да го извадиш от фурната или печката или да забавиш. Тогава има такива тънки моменти на напрежение, но опита, като имаш достатъчно опит, знаеш как да се справиш с тези задачи. А и ти си горд, че можеш да сервираш на... популярни и известни личности и искаш да докажеш, че ще сервираш перфектната вечер или обяд. Освен на Клинтън и на Меркел, каза, че си сервирал и тук на български политици. Те претенциозни ли са в това, което искат да ядат? Има, защото когато е вечер официална, правили сме доста на различни министерства официални вечери, там няма, защото пак казвам по протокола, но когато идват лично, разбира се, всеки спрямо това, което обича и иска да похапне. Има ли нещо, което е като фаворит сред тези хора от нещата, които ти си приготвил? Не.
Някой път прекалено много правим, как да кажа, вятър около цялото нещо. Хората някой път са много семпли, нормални, искат да се хранят съвсем нормално, без никакви фурори и изисквания, така че някой път даже хората се разочарват, ами той е известен, а пък яде съвсем нормално. Да. Много ми е интересно, тъй като няколко пъти повтори думата протокол. Ако махнем протокола на страна и само от теб зависи какво би приготвил на тези политици, които са имали възможност да бъдат на различни места, да опитват какво ли не, какво би им направил? Има много неща в моята кухня, които са зависими. Зависи първо от сезона. Кой сезон сме? Нали, есен, зима, лято, пролет? А в коя част на света съм? За кой ще сервирам сега? Ако дойде японския премиер в България, за мен е важно да му презентираме българската кухня, а не да му правим суши, примерно. Да. Интересно ми е като ръководител на ресторант, ако сравним това с ръководството на една държава, какви качества изисква добрия лидер? В кухнята даже е малко по-екстремно, защото е като в армията. Трябва да всичко да е точно, на време. Но преди много години бях чел нещо интересно и от един немски професор. Той казваше, и може би и моето пожелание така да бъда следващите години в България. Целият народ е акционер в държавата и ние сме акционерите и решаваме какво трябва да се случи в тази държава. Тези, които управляват, са назначени от акционерите и реално те са директори в момента. Но ако не си изпълняват правилно задълженията, тези директора трябва винаги да работи както за своя фирма. Така че това са моите пожелания. Всеки, който се опитва да управлява България, да я движи така, все едно е фирма, която трябва да бъде успешна и да върви напред. Най-вече. Кажи ти, ще гласуваш ли на финала на Широко? Разбира се, сега след като излезе от студиото, отивам да гласувам. За какво? За каква България искаш да гласуваш? Ние България имаме, която е невероятно красива, хубава, с невероятна природа, дадености. Просто искам да използваме правилно и да използваме цялостно, не само в големите градове, ми смисъл шанс е да дадем и България да се развива за мен земеделието, туризма и природата, която трябва да пазим, защото тя ни е най-съкровенна. Абсолютно прав си за всичко, което казваш, но правил ли си някога паралел между България и Германия, когато става въпрос за гласуване? Проверих, че 2021 последните избори в Германия имат избирателна активност 76,4%. Тук се борим за 30%. Как си го обясняваш? Съзнание. Как се гради това? За мен първо в семейството. За мен трябва всяки вкъщи и в семейството да изгражда съзнание и отговорност. Ние трябва да очакваме, че това трябва да го прави училище, детска градина или някой друг. Първо ние в семейството трябва да изградим нашето съзнание към България. Да. Със съзнание и да гласуваме отговорно. Много благодаря, че беше гост на предаването, шеф Андрей Токив. А сега отново към Мариан Станков.